Днес е много важен ден за нашето училище. Патронният празник на нашето училище е на 13 март. Защото това е датата, на която се е родил нашият патрон Панчо Владигиров. Патрон наричаме личност, на която е кръстено училище, сграда или събитие. Думата патрон означава покровител и настойник. Панчо Владигиров е изтъкнат български композитор и музикант. Той и неговият брат Признат Любен Владигиров прекарвали ранното си детство в град Шумен. От най-ранна възраст свири на пиано. Първото му концерт на поява е на 7 годишна възраст. И за известно време учи и живее с семейството си в София. Завършил образованието си след това живее и твори в България. Има две къщи музей на Панчо Владигиров, които са в град София и град Шумен. Едни от най-известните му произведения са Рапсодия Варда, Българската суита, балетът Легенда за езерото, Опера Цар Калоян, която е първата българска опера, поставена